Съгласно издадените заповеди на директорът на регионалната здравна инспекция във Враца, доктор Орлин Димитров, се въвеждат епидемични мерки за ограничаване разпространението на остри респираторни заболявания и грип. Документите са качени и на електронната страница на здравната инспекция и касаят. Заповедите са предназначени за лечебните заведения за болнична помощ, за лечебните заведения за доболнична помощ. Също така има и заповеди с ограничителни мерки за домовите за социални грижи за деца и възрастни, както и за детски градини и училища. Рязкото повишаване на заболеваемостта е една от причините за обявяване на грипната епидемия. Става въпрос за 257 на 10 000 души население. Това са данни за натрупалата се заразна заболяемост за изминалия период 21-27 януари, сравнено с предходния наблюдаван период. Тогава беше 140 заболяемостта на 10 000 от остри респираторни заболявания и грип. РЗИ и Враца бе изпратила 10 проби в Националната референтна лаборатория по грип и остри респираторни заболявания. Две от тях се оказали положителни. Бяхме изпратили 10 проби миналата седмица. Оказа се, че два положителни резултата имаме от носогърлените секрети, което означава, че вече има циркулация доказана на грипен вирус и в случая става въпрос за грипен вирус типа. Очакват се епидемичните мерки в област Враца да отпаднат след около седмица. По време на грипната епидемия обаче следва да се спазват и някои придружаващи забрани. Общо практикуващи лекари, които трябва временно да отложат имунизациите. Трябва също така в доболнична помощ да се отложат и консултации на бременни жени, забраняват се планови операции и редица други допълнителни конкретни мерки според типа на лечебните или други заведения и институции. Въпреки спекулацията в социалните мрежи, че повишената заболеваемост ще затвори и детските заведения, от РЗИ напомниха, че подобни твърдения са несериозни. Здравните експерти поясниха, че в детските ясли и градини е въведен по-строг медицински контрол. Е изключително строг сутрешен филтър, да не се допускат болни деца. А тези, които са здрави, разбира се, за тях се полага усилено наблюдение за здравословното им състояние в рамките на деня. Изборни групи не се правят в такъв период. РЗИ Враца е издала 37 предписания за временно прекратяване на занятията в 37 заведения в областта. Прекратяват се учебните занятия в училищата на територията на община Враца, като само в училище Св. Св. Кирил и Методий след извършване на сутрешния филтър във вторник 29 януари ще се вземе решение дали ще бъде прекратен учебният процес. По индивидуални заявления на училища от територията на областта, като преобладаващо са издадени предписания за община Враца и най-вече за град Враца. От останалите населени места на областта имаме единични заявления за голям брой на 30% отсъстващи поради заболяване от грипа ОРЗЕ. Грипната епидемия ще бъде отменена с втора заповед на директорът на регионалната здравна инспекция във Враца.